64 години подготвя високо квалифицирани специалисти в областта на туризма и ресторантьорство. Член на Асоциацията на училищата по ресторантьорство и хотелиерство, Европейска асоциация на училищата по туризъм, хотелиерство и ресторантьорство, Асоциацията на Кембридж училищата в България. В училището се обучават ученици от следните професии: хотелиер, администратор в туризма, ресторантьор, организатор на туристическа и агентска дейност, екскурзовод, готвач, хлебар. Призови места на градски, регионални и национални състезания. Честит празник на това училище! Честит празник на училище професор доктор Асен Златаров!